Чакай, ще си го викна. Разкарай колата ми от тук обаче. Ще взривя. Не! Крадеца! Ще ми взриви колата! Къде се опитвате да влезете? Абе, вие сте розни листи. Бре, айде и тримата да търсим ЕС. Човек! Някакво NPC направо смаза крадеца. Чакай! Давай! Давай! Влизам! Се, ти не влизаш, ти си отстрани на магазина. Не, влизам. На моя екран отстрани човек. Може да я бутай, бе. Ма, какво да го бутаме, дори мен ми отстрани човек, дори не влиза вътре. Просто ме бутни отзади. Айде, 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 още малко! Човек, мога да видя седалките. Оооо, как бъгна. Къде се разкарай се и се засили отново. Вътре съм! Човек! Влязох в магазина! Увай! Къде си, аз искам, чакай, спи. Давай, давай, давай. Ето го! Давай! Ето го и това дойде! Увай! Ужас! Чакай, аз се заклещих обаче. Идем да си купя чорапки аз. Да си купи чорапки! На магазин с кола! Виж го, виж го, виж го. Не, крадец, крадец! Аз излизам от тук, излизам! Монстъре! Ще изляза! Монстрият ти една бомбичка и на тебе да имаш. Не. Давай, крадец! Чакай, гръмни го! Не мога гъмзи. Гъмзи, добре, добре. Не. Чао! Мале това заболя! Сега не можем да влезем? Панцето ти е вътре. Защо? Не! Здравейте, аз съм Шарохи X-Men са крадеца и монстъра и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 онлайн. Днес отново ще направим тунинг предизвикателство. Така, правилата са следните. Имаме 5 минути да си намерим кола. Като след като вече сме избрали една кола, нямаме право да я сменяме. А докато си харесаме кола, можем да използваме което и да било друго превозно средство като помощ. Така, готови ли сте? Да. Хайде, имаме 5 минути. 3, 2, 1, старт! Удри. Е, ти беше тръгнал вече. Ей, чакай! Абе, всички бяхме тръгнали вече. Аз си намерих кола! Тя е перфектна! Само дето няма двигател. Сега се чудя с коя кола да бъда. С тази зад мен или с тази с която съм в момента? Колко време остава? Имаме по-малко от 2 минути. 5, 4, 3, 2, 1... Край! Това са автомобилите. Моят е малко смазан, но това няма значение. Сега ще го оправим. И естествено, след като направим колите, ще ги разгледаме и ще оставя линкче долу в описанието, където може да гласувате кой е с най-яката кола. Да започваме! Влизай ти, твар мръсна! Фео! Айде, загина ми предницата. Така. Монстъра влезе, крадеца също и аз идвам последен. Първо я поправям, слагаме армър, ще си я тунинговам за мен си. Двигателчето, след което не от тези неща не се нуждаем. Светлини, ето така, ще добавим и неончета естествено. Какъв цвят да бъде? Всъщност този цвят ще го определя след като пребоядисам колата. О, задължително си правя застраховка сега. Че последният път доста се прецаках. Така, дойде време да я пребоядисаме. Нека видим. Защо ли се изкушавам да бъде ето така? Да... Вторият цвят ще си го оставя черен, защото с какъвто и да било друг е грозно. Сега време да определя и светлината отдолу. Ето такава. Всъщност не. Golden Shower. Идеално. Тъй като това е джип, окачването ще си го оставя така. Слагаме турбина. Време е да оправим и гумите. Така, слагаме дизайн, енчант, не. Тайер смолк също няма да добавям. Прозорците. Затъмняваме. И аз съм готов. И така, хора, това са трите автомобила и са напълно готови. Хубаво е, че е нощ, защото можем да видим и неоните отдолу. А пък с това фенерче ще видим и цветовете на колите. Ето го моето джипче, което е златно и джантите много ме кефят.
Следва колата на крадеца, която е черничка. И джантите нещо ми се струва доста обикновени, но нищо. Харесва ми как я направил. И стигнахме до колата на монстъра, която е най-старичката, но доста добре реставрирана. Това отстрани дърво ли трябва да бъде човек? Тя колата ще ти се скапе. Въй. Окей. Сега ще разгледаме и какво се крие под капаците на колите. Започваме с моята. Моята е напълно отворена. Ето го двигателчето. Леле, изглежда доста якичко. Да видим какво имаме насам. Отвътре също не изглежда никак зле. Няма мултимедия. Но какво да се прави. И багажникът е достатъчно голям, така че да отвлека някой от вас след клипа. Така, крадец, отваряй. Оле-ле, мале. Вуана ме кефи. Изглежда спортен. Багажникът прилича на вана. Човек. Еха. И я да видим двигателчето. Уоу. Честно, не очаквах толкова готин двигател под такъв капак, но какво да се прави. Монстре, твой рете. Отваряй тази катафалка. Уху-ху! Виж този филтър. Мале, мале. Добре. Под капака ми харесва. Нека видим и интериора. Наистина е доста старичък. Багажникът, както казах, чисто катафалка си е. Не е зле количката. Чакай, какво имаш на капака? Охо, маймунка. Макар и да не участва в този клип. Друго е с нас. Да, на стикера е с нас. Добре, и чакай, как ще са имената на колите? Прав си, трябва да си измислим имена. Васе, ти си първи. Не. Ще започнем с монстъра и той остана без капак. Браво, момче. Чудесно. Ще го кръстим моето турбомобил. На крадеца ще бъде какво? Кит. Да, верно. А, не кита. Да, ти от филма. Да. Твоето златен блок. Ами хора, това са нашите автомобили. Всичко друго зависи от вас. Гори! Гори! Абе, я ще гранатата. Не, крадец! Не дай, крадец! Чакай! Монстра! Не! Чакай малко! Крадец! Да го спипаме! Познай сега кой ще умре. Винаги най-сладкото е за накрая. Ела, тука ти изгнила барака такава. Ооо! Бой! Бой! Не! Ла. А, познайте, няма самолети. Ооо! Така ти се пада. Но това не означава, че няма хеликоптер. Абей! Какво ще го сваля? Не, няма да успееш. Крадеца е лош. Ще ни убиеш ли, монстре? Направо ще ви разкатая, ела тук. Айде да видим. Оле-ле! Я вижте крадеца! Крадец! Той те уби! Ще си отмъстя за теб! Ела тук ти гаден монстър! Как се размина? Можеш. Не, той иска да вземе самолет. Полицията идва между другото, не знам за кой. Айде, сгубва се. Не можах да скоча от хеликоптера на време, човек. Чакай. Целта не ни беше той. Целта беше колата. Бързо да я намерим. Някъде тук трябва да бъде. Айде, прозореца замина. Удри! Въй, човек! Как я изкривих? Мале, капака го направих на нищо. Давай, геройче. Каква теникия само. Тя не заслужава да живее. Удри! Човек, много жестоко я изкривих. Виж! Ела да видиш какво направих! Въй! Стига ми, малтретирахте. Спрете. Паша щук. Да. О, не! Чувам самолет, но не го виждам. Крадец! Това заболя. И кола, и всичко замина. Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден.
Също така линк за гласуването ще оставя долу в описанието. Всичко зависи от вас. И бай-бай!